Здравейте! Здравейте, прекрасни слънчеви хора! Аз и моя гуру Мечо Пух, който е казал какви ли хубави неща ще ми се случат днес, аз днес имам грижата да ти кажа една много хубава и прекрасна новина. Надявам се, че те намирам в така относително приятно настроение, въпреки супер странното време, което е навън. Даже в момента виждам, че валеше дъжд допреди малко, сега тук в планината го обърна на сняг. Аз обаче, мен нищо не може да ме спре, след мъничко потеглям за Пловдив, където имаме йога практики. Настроила съм се някакси от преди много години. Бях един от хората, на които времето изключително много им въздействаше, но впоследствие осъзнах, че не мога да си позволя нещо друго да бъде отговорно за начина, по който се чувствам аз. И тогава започнах тази постепенна и лека настройка към това всяко време да ме кара да се чувствам добре, във всяко време да намирам положителни страни, така че вярвам, че го правиш и ти, независимо дали трябва да си навън, независимо дали си на път, дали си в офиса или у дома, има винаги малки начини, с които да правим така, че наистина да правим дните си слънчеви отвътре, дори когато слънцето го няма отвън. Чудесно е, че вали сняг, вече заваля на едри парцали, и в крайна сметка времето е нещо, което не зависи от нас, и ако нещо зависи от нас, то е как ще нагласим вътрешната си настройка. Така че наистина вярвам, че се намираш на едно прекрасно място и че пък ще те вдъхновя, ако лекичко си тръгнал така леко на мусен деня, защото времето е хладно, защото вали, да спреш, да стопираш тази инерция и лекичко да си върнеш настроението, да си върнеш усмивката на сърцето, да запали си свещичка, пусни си някакъв аромат, сложи си нещо цветничко и така ще направиш така, че да се чувстваш добре. Аз обаче имам наистина невероятна новина. Нещо, за което съм изключително щастлива. Първо искам да благодаря на всички прекрасни хора, които ми изпращат толкова много положителна енергия, които са толкова щастливи и благодарни от йога практиките. Даже преди мъничко си писах с едно мое много близко същество. Тя ми беше изпратила снимка на йога постелката, запалила си свещички, компютъра пред нея, и точно това си казахме, колко е хубаво, че вече можем да практикуваме навсякъде, по всяко време, когато пожелаем, колкото пъти пожелаем, една хубава стъпка напред. Единственото, което е важно да направиш, е да си направиш твой ритъм, в който да знаеш, че ще практикуваш йога заедно с мен. Оттам нататък останалото е моя грижа, останалото го остави на мен. Точно в тази връзка, защото да, много щастливи сте за това, че вече мога да вляза с йога практики във всеки дом, във всяка точка на света. От толкова много места по света вече сме заедно, че не мога да опиша щастието и радостта си от този факт, че вече мога да бъда на разположение, така както между другото с медитациите. Всъщност това беше една от важните цели, когато реших да започна да ги създавам, защото си давам сметка, че аз не винаги мога да бъда на конкретно място, в конкретно време, но когато човек има тези практики, той е абсолютно независимо от мен и от моето присъствие някъде. Има възможност по всяко време да се балансира, да вземе точната практика, да изравни своите вибрации, да повиши своите вибрации и така нататък. Същото нещо успяваме все повече да постигаме и с йога практиките. И освен това, най-великата работа в цялото това нещо е, че вече аз самата мога да правя йога с Милена Голева, а това е невероятно щастие, повярвай ми. Както казваше едно момиче от студиото ни в София, тя казваше: Миленка, ти си най-прецаканият човек на света. И аз казвах: защо бе, миличка? И тя каже: защото си единственият човек, който не може да прави йога с Милена, обаче вече мога и аз, и наистина се наслаждавам абсолютно редовно на своите практики също с Милена. Така че
Обаче, новината ми е свързана именно с това. Да, йога практиките са най-прекрасното нещо, когато усещаш как започваме регулярно да се грижим за тялото ти. Но, онова, което искам да ти кажа сега, е, че планувам йога ретрит. И то в енергията на пролетното равноденствие. Един от най-силните моменти в годината ще имаме възможността да бъдем заедно. По молба на много хора от чужбина, които искат да дойдат, един ретрит се прави в рамките на 4 дни. Малко сега ще ти обясня след мъничко точно защо и какво искаме да постигнем с него. Но хора, които пътуват от други държави, просто ме помолиха, ако имам възможността да съобщя мъничко по-рано, за да имат време да си организират и отпуска, и самолетни билети, и цялото това нещо покрай йога-ретрит, защото хората, които са практикували и са били на йога-ретрит, знаят, че това е една от най-дълбоките и всеобхватни грижи, които можем да подарим на себе си. Йога-ретрит, това не е просто ваканция или почивка. Ретрит го наричаме, защото това е едно оттегляне от света, едно оттегляне навътре към себе си, едно оттегляне, за да се презаредим, за да се пренаредим, за да се преподредим отвътре и след това се завръщаме наистина буквално нови, събрани, цялостни, центрирани в обратно в своя живот. Йога ретритите обикновено ги правя в рамките на 4 дни, за да има време да се натрупа този ефект. Четвъртък, петък, събота и неделя ще бъде този йога ретрит. Така че ако някой има нужда да отсъства от работа, да може да си вземе само 2 дни отпуска и събота и неделя, разбира се. Наистина време, в което много дълбоко се потапяме в вълшебството на йога, медитация и всички практики, които ще правим. Този йога ретрит ще го случим по време на пролетното равноденствие. Времето, когато деня и нощта се изравняват и в момента, от който нататък слънцето започва да взима превес, неговите енергии започват да взимат превес. Много силен в енергийно отношение момент. Именно в тази енергийна среда ще бъдем потопени в едно от най-лечебните места в България. Една от най-лечебните планини въобще в света. Планина с изключително високо количество на отрицателни йони, а именно отрицателните йони са тези, които помагат за дълбоката почивка, дълбокото възстановяване, дълбоката релаксация, а именно родопите. Или, казано с други думи, прекрасно слънчево същество, знам, че в този дъждовен и мрачен ден може би ще усмихна сърцето ти и ще накарам слънцето да изгрее с идеята за пролета, за посрещането на пролета, за това да бъдем заедно в енергията на пролетното равноденствие. Ще бъдем заедно от 19 до 22 март на Пампорово. В 5-звезден лук ще бъдем потопени в 5-звездния хотел Орловец, в една от най-мистичните планини Родопа планина. Хората, които са били в този 5-звезден хотел, знаят, че той изцяло е построен на един склон и единственото, което се вижда от прозорците на стаите, е само Боровата гора. Наистина невероятно място за оттегляне, невероятно място за възстановяване, за почивка, а и когато човек отиде на почивка, обикновено първите няколко дни са му нужни, за да влезе в този различен режим на почивка. Обикновено, когато човек излезе от работния режим и влезе в режим на почивка, първите 3-4 дни буквално са поизгубени, докато човек забави ритъма, настрои се на тези различни вибрации, започне да се отпуска постепенно. Докато в йога ретрит това нещо се случва буквално още от първия ден. Още от първата вечер започваме в четвъртък вечерта, така че хората, които пътуват отдалече, да имат време спокойно да пътуват, да се настанят, да отидат на спа, да
така обживеят новото пространство, да си направят разходка, кой каквото му е приятно. След това вечерта имаме йога и медитация практика, късно вечерта имаме специална медитация и вече сме влезли в този изключително специален режим, в който цялото ни тяло и умовете ни почиват. Така че наистина съм много щастлива, наистина това е невероятна новина, защото ще имаме възможността да бъдем заедно и наживо. По време на пролетното равноденствие, този толкова силен момент в годината, в тази една от най-прекрасните като енергия Родопа, аз съм много свързана с тази планина, защото аз съм родена, израснала, доскоро живеех в Пловдив и Родопите са планината, която много ми лежи на сърцето. Така че наистина едно място, което ще споделим всички заедно. Разбира се, в сайта milenagoleva.com на събития можеш да намериш повече информация, цялата информация. Аз когато завърша лайфчето, ще сложа линкче за всички, които имат нужда от малко повече информация. И така. В този прекрасен ден, когато вече, както си говорихме с теб, мина новолунието във Водолей, вече луната тръгна нагоре, вече сега е момента, в който да предприемаш конкретни действия, можеш да правиш нови начинания, защото използваш тази сила на луната, точно сега е момента да ти съобщя тази толкова прекрасна и наистина много специална новина за йога ретрит заедно с мен. 4 прекрасни, вълшебни, магически дни, в които наистина ще се потопим в една красива, различна реалност в дълбините на океана от йога и медитация и в прекрасната компания на супер специални, прекрасни, високо вибриращи, слънчеви, медени хора. Какво по-хубаво начало на днешния ден от това, за което ти разказах в момента? Беше ми изключително приятно да отново да сме заедно. Аз и моя гуру Мечо Пух ти пожелаваме много прекрасен ден. Спомни си онази толкова прекрасна мисъл на Мечо Пух. Какви ли хубави неща ще ми се случат днес? Покани хубавите неща да ти се случат днес. Остави времето, не се вкарвай в онова, което е навън, напротив. Даже когато времето е такова като че ли, още повече на мен душата ми грейва. Направи нещо мъничко за теб, така че да накараш сърчицето ти да се усмихне и изживей един прекрасен ден, прекрасна седмица. На всичкото отгоре, сега събота и неделя, тази събота и неделя ще бъдем заедно в София, ще имаме един разкошен семинар в парк хотел Москва, така че най-хубавите неща те първо предстоят за всички нас. Нека да е вълшебен, нека да е меден и много магичен този ден. До скоро! Чао-чао!